чакай. Сега ще ви унищожа. Не, няма да ме унищожиш. Не, няма да ме унищожиш. Аз ще те унищожа. Падай. Ти си унищожен. Хора, бягайте. Не свърши още. И се... Не, ние победихме. Ще се върна. Това беше лесно. Нека да направим робот, за да ги спрем. Да, добре. Опа. Май е готово. Това се нарича Пешо 300К хиляди. Аз ще ви спра. Жалко с няма да спръща. Какво ма прави, бе?